И в това хора, аз съм Килер. Днес играем в The Galaxy и ще правим малко ревю. Да. Ако сте на нашия плод, живеете с Extreme Gamer 17. Ето тази къща е моята. Това там е на Extreme. И като началото, нека започнете външните частове. Имам Iron сетове, Aspa сетове мечове, Breaking 3 Shot и Street Fighter 2. Тук сетове, продам Breaking 1, тук рандом шитове. В мен вече си има една брадва или там братва, как се пише. Не е баш ума. Става, мога да се каже. Това е къщата ми. Вътре имам малко диня. Руите са ми малко, защото ги продавах, но имам 3000 лева. Малко яйца. Тук имам подзел, грас и дърво. После така си събирам. Мапове. И долу имам едно малко честрунче. Това е главата ми. Тук имам 4 Pro 4 сета. Имам преди Pro 4 Breaking 2. Тук са каските така леко. Pro 4 Breaking 1. Pro 3 сетове ми липсват каски само. Тук са Pro 2. Тук имам обикновени години ябълки легендарки. Sharp 2 имам така, много прилично се каже. Pro единички. Sharp 3. Sharp 4, ето. И XP Bottles of Enchanting. Да. Сървът е доста хубав. В момента, ако се пише, ще има толкова е 3 часа през нощта. И да, ще има и в описанието, ако искате. Тук сме наредили доста торти, е така там също има. Ако искате туториал да направя как се прави тази къща, може да напишете в коментарите, ще направя. Тук имаме полшанки, така, и брули стенд, тук не знам какво е, и два брули стенда. И ето е къщата на Extreme. Тук той има малка ферма за Netherward. Вътре той има тук Pro 4, той тук Sharp 4, 5, някоя тройка, може би, ето тук. Тук долу има Pro 2 и Sharp 2 и някоя там Sharp тройка. Тук долу също. Тук имам, това не е от битката за тази вечер, дето направихме. Тук има още Pro 2 с тази Sharp тройка. Тук има легендарки, обикновени го ябълки. Той има една братва. Това му е, не баш, може да кажа фулкирка и лопата. Портали, с тези портали се взима братвата на Warp Portal Shop и тук е една глава. Имаме и понч. Също така, тук е камени неща. Стрели и лъкове. Тук има дърво, грас и така листа. Също така той има експо бутилки, доста така яйчица. Тук има нищо. Някакви да ви покажа Warp Portal Shop. Значи има малък лак, понеже той се намира до спавна, за което се извинявам за лагът. Но ще гледам да го компенсирам. Да. Така, голям лак. Ето това е брадвата за 32 порталите, тази брадва си взимате. Тук е платя на спид, това тук не ви трябва. Това е друга, обикновена брадва. Така, кирка и лопата. Тук са порталите. Каквото е шумене. Така, това е енчантите години ябълки за 8 портала. Тук има меч. Колко? 18 портала. Тук бутушки, панталонки, нагръдник и каска. Какво е каска? Мисля, че не знам, не мога да кажа. Сега ще тира доколно взема един портал, мисля си да взема един фул меч. И всяко имам достатъчно портали, само някъде имах. 14 портала. Даже мислим че ако ще взема малко от Extreme, няма там си направя нещо. Да си купа, да.
Аз ви говоря, добре, след колко време стана клипа, така нормално е. Добре, нека отива на портал Shop. Това е статистиката на сървъра, аз имам 4 умирания, 0 кила, Power 1 и там има 2 човека онлайн. Сега един какво си вземем, дали си взема меч или голден, ще взема един, не, или взема и още една братва, ще взема един меч, така си имам. И вземем един меч. И ми взема една брадва. Чуда се. Взема една брадва. Ето вижте как става трейда. Някой стира в холма. Вижте, имам скин на Супер Марио. Яко. Да, нека да става този портал. Тук имам торти. Чайте, че аз правя принцип. Много обичам това го правя в този сървър. Понеже имаме доста торти и искаме да обградим целия плод. Работим по въпрос в момента. Така. Да, тук още малко почти целия мап ще плъде. Ще го градим. Няма да отивам на спална, защото там е още по-голям лапка. Това до някъде ми проваля клипът. Това нека ще оставим брадвата, значи имаме две брадви. Тази един меч. Да, доста добре. Доста добре се получи според мен. Там на таваната е пайжина. Им прича е нещо така старо. Сеща се. Това не е да видя. Да, само добре. Тук има рандом букати като кобле, храна. Мицел. Така. TNT има малко. Тук честове и там траптят неща. Но тортичките доста така сме хапвали. Да, хора. Мисля за този клип. Аз бях MC Killer и